Никола Войновски. Той е участник в освободителното движение и военен ръководител на Ботевата чета. Постъпва в военно-пехотно училище и завършва с чин лейтенант от руската армия. Среща се с Ботев, който призовава българите в руската армия да вземат участие в подготвеното въстание. Никола се отзовал на поканата и веднага се включил в организацията. Идеята за овладяване на австрийския речен кораб Радецки е в действие, а изпълнението е възложено на Войновски. Овладяването се е извършило при безупречен ред и дисциплина, а Войновски е обявен за военен ръководител. В подножието на местността Милин камък, черкески конни отряди нападнали четата от 3 страни. Дружината е разделена на 2 части и води жестока битка във Врачанския Балкан. Някъде в долината между Купена и Околчица пада убит Христо Ботев. Войновски е избран за войвода на четата и под негово ръководство тя води последната си битка. В село Чифлик е издигнат паметник на Никола Войновски.